Здравейте, приятели! Аз съм Агия, добре дошли обратно в моят канал. С тези, които са нови, приятно ми е да се запознаем. Днес е 1 април и това е моят месец. Аз обожавам април месец, тъй като имам и рожден ден, и имен ден. И по принцип това е месеца, в който всичко започва да разцъфва. Моят любим сезон е пролет. Затова просто обожавам април. Поради тази причина ще съчетая днес и по принцип през целият месец ще съчетавам двете ми любими неща, а именно пролет и DIY, тъй като, както знаете, моите любими видеа, може би някой от вас не знае, че моите любими видеа за заснемане, за качване и като цяло за правене са DIY. Няма значение какъв вид DIY, просто обожавам DIY. И точно поради тази причина този месец ще качвам само DIY видеа, които естествено ще са различни. И тъй като 10 април, 1 април, това ще е днес е първото видео под формата на DIY. Може да го кръстим DIY април, например, нещо такова. И да, общо взето днес ще ви покажа DIY room decor. Имам 3 DIY-чета за вас, които мисля, че са доста лесни и всеки един от вас ще може да си ги направи. Няма да говоря много, единственото, което искам още да ви споделя е, че можете да си поръчите от моят мърч, ще ви излезе във ъгъла сайта. И също така долу в описанието ще оставя линк, тъй като на 5 април ще имаме промоция, 24-часова промоция, в която ако купите раница, получавате свитчер по избор безплатно. Така че, включвайте ремайндерите, защото целият ден от 00 часа до 23.59 на 5 април ще можете да поръчате с тази промоция. Също така можете да последвате инстаграм страницата на мърча, както и моята инстаграм страница. Няма какво повече да кажа, нека започваме с първия DIY. Първият DIY, който ще ви покажа, всъщност е нещо, което ме вдъхнови от TikTok, защото, както знаете, в карантината TikTok стана доста популярна социална мрежа и аз лично започнах да седя там, въпреки че не обичам TikTok, но започнах за жалост. И това всъщност е такъв облак, светещ облак, който се прави от бутилка. Около бутилката има лампички и върху тях се залепя... как се нарича това? Пух за възглавници или пух за играчки, общо взето нещо такова. Аз не знаех как да намеря точно такъв пух, в смисъл не знаех къде да го търся, особено сега, когато всичко е затворено. Затова просто разпорих една стара възглавница и използвах от нея пуха. За жалост той беше леко... всъщност не леко, беше доста надробен. Това ми беше малко по-трудно да залепя... всичкото това за бутилката, но мисля, че резултатът, който се получи доста приблизителен на този, който видях в TikTok, така че мисля, че се получи окей. Единственото, което ви трябва е бутилка, можете да използвате малко, можете да използвате голяма, аз използвах малко, защото исках да изглежда по-малко облачето ми. Лампички. Тези лампички са такива на метална връзка. Има ги в Jumbo. В момента Jumbo май не работи, не знам, не съм сигурна. Но ги има в Jumbo и са около 2 лева. Слагат се батерии и общото свети. Да. И пуха, както ви казах, използвах от възглавница и всичкото това го залепих с горещо лепило, с пистолет залепило. Като цяло процесът беше доста лесен, доста забавен и крайният резултат много ми харесва. Единственият проблем на този облак е, че не мога да го закача поради някаква причина, не ми се получава да го закача, защото това уредче, което има батерии в него, е доста тежко и не се получава да го закача, затова го сложих над климатика, но пак седи готино и пак му си кефя, така че си имам облаче в стаята, което ще се праши повече от каквото иде в стаята ми. Yeah!
Втория DIY съм го правила вече, показвала съм ви го в Aesthetic DIY, с който не е гледал това видео, може да го изгледа. Общо взето, тук всичко е просто и много-много от вас сигурно са виждали вече този DIY, тъй като даже хората вече продават този DIY. Всъщност, защо ви показвам отново този DIY, а именно защото аз измислих как всъщност да закача самите рамки, т.е. Spotify рамката с песента, която обичате, надписвате и така нататък, знаете процеса как става, ако някой не знае, тук ще ви сложа кадри как всъщност се прави. И ги сложих с 4 кабърчета. Мисля, че това е доста устойчив вариант. И също така използвах стандартни кабърчета, за да пробвам с тях. И използвах такива, които са като капси. И с двете се получи. И с двете е доста стабилно. И като цяло те не се виждат. Особено ако имате прозрачни кабърчета, е идеално. Аз просто нямах. И използвах сходни цветове на това, което имам по рамката. Но мисля, че се получи окей. Готино е. Отдалече не се забелязва чак толкова много кабърчетата. И наистина стана много, много хубаво. Само, че в миналия DIY аз разпечатвах снимката на песента от светен принтер. В случая реших да ги изкарам като снимка. Готови снимки, изкарах ги за буквално 5 минути и реших да залепя тях, защото те имаха по-хубаво качество от това, което разпечатва принтера, пък и нямах мастило. Също така, в един от DIY-те си аз ви показах как направите висящи пеперуди. Тъй като те много се прашаха и аз ги бях сложила ето тук, точно над леглото, те се прашаха страшно много, затова реших да ги сваля и много се чудих какво да ги правя. И след като направих този DIY, реших, че нещо ми е празно там, затова реших малко да украса с тези пеперуди и се получи много, много добре, много миличко и това беше идеалният декор, който ми липсваше реално в онзи ъгъл, защото може би повечето от вас знаят, който е гледал Room Tour и така нататък, че в онзи ъгъл буквално всичко е отрупано по стените и точно това мисля, че ми липсваше. Затова много се радвам, че се получи по този красив начин. Третият DIY и последен за днес е може би най-елементарното нещо, което можете да направите и също така с материали, които можете да намерите в всяка къща, а именно пеперуди от хартия, които аз залепих на вратата си, но вие можете да залепите навсякъде, където си поискате. Те стават в 3D, изглеждат уникално, особено когато са повече от, да кажем, 30-40, изглежда уникално. Моите реших да ги изрежа от цветовете на дъгата, естествено, защото аз, нали знаете, обожавам цветовете на дъгата. И реших да ги изрежа точно така. Направих си, нарисувах си сама един шаблон, който изрязах от малко по-твърд картон другите пеперуди и общо малко за сега хак за мързеливите можете да сложите, ако са ви цветни листи, а не картони, можете да сложите два и да оградите само на единия и заедно да режете два, както направих аз. Така елементарно, можете да изрежете вместо 10 пеперудки от един лист, 20 със същото темпо. Да, обзето, малко е бавничко самото рязане на тези пеперуди, но пък за сметка на това се получава накрая много красиво, така че си заслужава всеки труд за тези пеперуди. Аз реших да ги залепя на вратата си, тъй като само тя някакси ми беше празна в цялата стая и също така, когато някой влиза в нея, трябва вече да е подготвен за епилепсията, която ще получи тук, защото тук има лампички, плочи навсякъде, люки, шмлюки, не знам си какво още. Затова ги залепих от външната страна на вратата, за да може хората вече да се подготвят психически, когато влизат в тази стая. Нали разбирате? И единството, което направих е да сложа тиксо по средата на самата пеперутка. Използвах хартино тиксо, защото за дърво по-добре да използвате хартия на тиксо, защото да, другото не е окей.
Особено ако е лакирано дърво, просто не го правете, не го правете. Аз ви го казвам отличен опит, просто не го правете. Аз използвах хартиено тиксо, слагате го само малко по средата и сгъват, в момента в който залепите пеперутката, сгъвате двете крилца леко нагоре, за да може да штръкнат, така да кажем, и да изглежда като 3D. Моите се приливаха, исках да е нещо такова като ураганче, така отстрани. Общо сега ще видите кадрите, как се получи и... Надявам се да сте разбрали какво я казах току-що. Също така, за тези, които не са съвсем, съвсем мързеливи, можете да направите украси на самите пеперуди, но според мен ще стане прекалено. Може би само някои може да имат украса, но на мен така лично много ми харесва, когато са изчистени и изморих се да говоря. Вижте резултата! Не забравяйте да поставите палците нагоре, да се абонирате за каналът ми, да ударите камбанката, за да не пропускате следващите DIY видеа през целия този месец. И също така да спомена, че DIY видеата ще излизат в четвъртък, т.е. ще имаме по едно видео на седмица, защото за DIY-четата трябва да се подготвям повече, така че да, ще имаме 4 видеа този месец. И не забравяйте да последвате инстаграмът ми и ще се видим в следващия DIY. Чао!